Здравейте, бютита! Днес ще ви покажа само едно упражнение, но то е изключително важно и ще видите, че ако го правите редовно, овала на лицето ви изключително много ще се промени. Тези бръчки тук, около очите, ще изчезнат и ще видите колко променени ще бъдете. Много е простичко. Повтаря се 10 пъти. Просто гениално. Това е китайска техника отново, която сега ще ви покажа. Хващаме тук. Въпросът е да захванете точно тук под скулата. Вие ще усетите тук скулата. Захващате тук, захващате и отваряте устни. Ако кожата ви се изплъзва, захващате отново. И това е достатъчно. Вижте как се оформя скулата. Тук се опъва се овала. Изключително упражнение. Толкова е простичко, но е толкова гениално. Правете го всеки ден. Можете и по 2 пъти, сутрин и вечер. Аз така правя, защото много ми харесва и веднага виждам ефекта. И можете да пишете в коментарите как ви се отразява на вас.